Това е Ford Transit 2.2 TDCi, бордови 7-местен бус за хора, които не си губят времето. 155 коня, дизел, ръчка, здрав мотор, доказан работяга. 2017 година само 167 749 км. Готов за още много курсове. 7 места, екипът вътре. Бордови, товарът отзад. Карусерия 3.05 метра дължина, 2.05 метра широчина. Качваш, връзваш и тръгваш. Климатик, темпомат, блютут, електрически стъкла и огледала. Работиш комфортно. Теглич, дълга база, 2 ключа, сервизна книжка. Нов внос, докаран на собствен ход. Карлово, 11 600 евро, 0876 322 222. Този транзит не стои, той изкарва пари.